неделя 15 ноември. Гледате новините на канал 3. Аз съм Аника Димитрова, а ето и акцентите от днешния ден. Близо 2500 новозаразени с коронавирус в страната за изминалото денонощие. Ръст в онлайн продажбите заради пандемията от коронавирус. Обувка на последната френска кралица Мария Антуанета на търг с начална цена от 10 000 евро. са новите случаи на коронавирус у нас през последното денонощие. Това са близо 39 на 100 от направените PCR тестове. 6450 са изследваните проби за изминалите 24 часа в страната. Най-много новозаразени отново има в столицата – 811. 269 са новите случаи в Пловдив, 172 във Варна. Броят на хоспитализираните расте. Те вече са 5166 души. 295 от тях са в тежко състояние и се намират в интензивни сектори. 68 са новите случаи на заразени медицински служители. Така общият им брой вече надхвърли 3800 души. 2091 са починалите с потвърден коронавирус. 36 от жертвите са от изминалите 24 часа. Като положителна тенденция, експертите отчитат факта, че броят на излекуваните също расте. За последното денонощие те са с 36 повече. Заради осложняващата се обстановка, от Българския лекарски съюз предлагат като спешна мярка да се разкрият денонощни аптеки на територията на цялата страна. Това е необходимо заради ограничената възможност за изпълнение на спешни рецепти и невъзможността граждани да могат да влязат в аптеката през 50% от нейното работно време, заявяват от Съюза. Статистиката сочи, че в момента България разполага с 30 денонощни аптеки или около 1% от всички действащи в страната. В същото време България е сред първите страни в Европейския съюз по броя аптеки на глава от населението. Ситуацията в Шумен продължава да е изключително сериозна. Натискът върху лечебното заведение и броят на новозаболелите продължава да е голям. Това заключи министърът на здравеопазването, професор Костадин Ангелов, по време на посещението си в града. Капацитетът на болницата в Шумен е запълнен на 100%. В това се увери здравният министър по време на посещението си в лечебното заведение, където разгледа COVID-зоните. За да поемат натиска от пациенти, здравните власти са започнали организация по разкриването на два допълнителни COVID-сектора с около 63 легла. Това, което може да се направи допълнително, и сме предприели организационни действия, то ще се случи през другата седмица. Това е разкритието на разкриването на допълнителни легла на територията на Държавната психиатрична болница и съответно разкриването на допълнителни легла на територията на бившата белодробна болница. Болницата в Шумен няма необходимост от допълнителни брой лекари или сестри при разкриването на новите отделения. Грижи за COVID пациентите там ще полагат лекари и медицински сестри от Държавната психиатрична болница и двама лекари от кардиологичната болница. Говорихме с професор Ангелов, той разбра, че ние повече нямаме възможност да разкриваме легла към нашата болница, тъй като не можем да ги покриваме с специалисти. Министерството е предвидело и 40 000 лева за PCR лаборатория в Шумен. В момента не е проблема наличието на техника и парите, дали са дошли или не са дошли, а наличието на специалисти, които могат да извършват този PCR. Тогава, когато бъдат осигурени специалисти, техниката много бързо ще бъде намерена. Нямаме достатъчно микробиолози, нямаме достатъчно вирусолози, които да извършват тези изследвания. Не е въпрос на техника. Здравният министър призова хората да спазват мерките и да не се самолекуват. Лечението на трансплантираните болни е гарантирано при максимално безопасни за тях условия. В това увери директорът на Александровска болница Борис Богов в предаването Беновска пита. Той заяви, че бивши служители на клиниката вече са заявили своето желание да се грижат за хората с трансплантирани бъбреци. Клиниката по нефрология и трансплантация, където колегите не пожелаха, един по един си подадаха, т.е. даже в купон си подадаха всички оставки. Аз не можах да направя някакво обяснение за себе си колеги, лекари, които се занимават повече от 30 години, визирам ръководителя, с тази дейност. Пациентите го познават и в един момент
пациента избяга от тях. Това е недопустимо. Отзоваха се след абдикирането на ръководител на клиника по нефрология и трансплантация и целият им екип. Обадиха ми се много колеги, някои от тях пенсионирани, тези, които са работили в тяхното отделение, и отутре са готови да дойдат и да помагат за трансплантираните пациенти. Инициативата в тази обстановка ще бъде да съхраним здравето и на трансплантирането, освен на всички останали. Близо 50 членове и симпатизанти на ГЕРБ са дарили кръвна плазма. От партията заявиха готовност да помогнат на всеки потенциален дарител, както за необходимите предварителни тестове, така и за самия акт на даряване на рековалесцентна плазма. А двама лекари от парламентарната група на БСП за България, професор Георги Михайлов и доктор Илян Тимчев, започват работа в COVID-отделението на Общинската болница в Свищов. Здравното заведение се оказа в тежка ситуация заради повишената заболеваемост и липсата на персонал. Условията за отпускане на детски надбавки са в процес на обсъждане. Окончателното решение тепърва предстои. Това заяви вицепремиерът Марияна Николова. Тя даде висока оценка за работата на правителството по отношение на антикризисните мерки и разпределението на бюджетните средства в условията на пандемия. Знаете, че над 2 милиарда лева бяха направени и подготвени съвместно с Министерството на икономиката, с Министерството на финансите, Министерството на здравеопазването и въобще целият екип от правителството по отношение на това да се създаде едно спокойствие и да се установят социално-икономически параметри, които да могат така да обусловят едни мерки, които да са целесообразни, правилни и навременни. Аз считам, че ние в момента сме навреме и мерките дават резултат. Министър Николова заяви, че очаква силен зимен сезон, който да започне от 4 декември. Аз ще разчитам, и това ще го кажа не съвсем отговорно, на нашите сънародници по отношение на вътрешния туризъм, както те направиха и по време на летния сезон. Нашите курорти са готови за сезон. Аз правя посещение на терен на място, за да видя как се спазват мерките. Знаете, че с моя заповед бяха издадени указания по отношение на мерките за безопасност, които трябва да бъдат спазвани в ски курортите, както и в лифтовете и въобще в всички места за настаняване, хранене и развлечение. Мерките са безупречни. Мога да кажа, че контролът е изключително засилен. Мерките са съгласувани с здравните власти и готовността на курорта по отношение на спазването на мерките, които са предписани, е на почти, мога да кажа, на 100%. Мерките, въведени за ограничаване разпространението на COVID-19 в страните на Стария континент, започва да дава ефект. Някои държави отчитат спад в броя на хоспитализираните и настанените в интензивни отделения пациенти, но въпреки това все още се наблюдава нарастване в броя на новите инфекции. За ситуацията в Европа разказваме в следващия репортаж. 26 860 души във Великобритания са дали положителен тест за COVID-19. Така общият брой на случаите на коронавирус в страната е 1 344 356. Смъртните случаи, свързани с коронавирус, достигнаха 51 766. Великобритания е първата европейска държава, регистрирала над 50 000 смъртни случая от коронавирус. По смъртност от заразата страната се нарежда на пето място в света след Съединените американски щати, Бразилия, Индия и Мексико. В събота от правителството предупредиха, че следващите две седмици ще бъдат абсолютно решаващи дали едномесечното блокиране на Англия ще приключи на 2 декември. В Германия новите случаи на COVID-19 са 22 461. Починалите за денонощие са 178. От началото на пандемията са регистрирани 773 556 случаи на зараза и 12 378 починали. За да се справи с епидемията, Германия започна да приема по-строги мерки за превенция и контрол на 2 ноември за период от 4 седмици. През изминалата седмица властите обявиха, че очакват рестрикциите, наложени за ограничаване на пандемията на коронавируса, да продължат и през зимата. Според тях животът вероятно няма да се нормализира през декември или януари, дори и ако инфекциите паднат. Очаква се канцлерът Ангела Меркел да проведе в началото на седмицата среща с държавните служители, за да оцени дали настоящите мерки могат ефективно да забавят бързото нарастване на новите случаи.
Франция потвърди 32 095 инфекции с COVID-19 през последните 24 часа. Страната отчита ръст на подобрение в пациенти, които са били хоспитализирани. Общият брой на заразените в страната от началото на пандемията е 1 954 599 души, от които 44 246 са починали. Спад има на хората, които се хоспитализират, както и на тези настанени в интензивни отделения. Въпреки наложения вечерен час и положителните данни в тежката епидемична ситуация, президентът Емануел Макрон предупреди, че следващите дни ще бъдат решаващи. Италия регистрира 37 255 нови коронавирусни инфекции и 544 смъртни случая, свързани с COVID, през последните 24 часа. Общият брой на случаите в страната достигна 1 144 552. Починалите от началото на пандемията са 4683 души. Здравните власти обявиха, че противоепидемичните мерки, които вече са влезли в сила, ще започнат да дават резултат, но не бива да бъдат премахвани преди нова година. 10 жертви на пожар в COVID-отделение в румънска болница. Други 7 души са пострадали, сред които и дежурният лекар, който се опитал да се притече на помощ на жертвите. Той е с изгаряния от втора и трета степен по 80% от тялото. Спешната служба в северния румънски регион Нямц обяви, че пожарът е избухнал в интензивното отделение на болницата. Той е обхванал две крила, в които е имало пациенти с COVID-19. Пожарът вече е потушен. Все още не е ясно какво го е предизвикало. Арести сред денонощни протести в американската столица Вашингтон. Привърженици на президента Доналд Тръмп излязоха по улиците, за да подкрепят държавния глава в съдебните битки срещу резултатите от изборите в редица щати. На демонстрации излязоха и противници на настоящия държавен глава. Стигна се до ожесточени сблъсъци между двата лагера. Напрежението възникна малко след като между гражданите в столицата премина кортежа на президента, който искаше да ги поздрави и да им благодари за подкрепата. Появата му обаче разпали страстите и часове по-късно демонстрациите ескалираха в ожесточени сблъсъци между негови привърженици и противници. Видеоклипове в социалните мрежи показват размяна на юмруци, хвърляне на предмети и размахване на бухалки. Полицията арестува най-малко 20 души по различни обвинения, включително нападение и притежание на огнестрелно оръжие. Съобщава се за едно намушкване, двама полицаи са ранени, а няколко огнестрелни оръжия са открити от полицията. Говорила съм с хора от Кентъки, Хавай, дори Виетнам. Бях в Аризона и всички виждат по колко странен и загадъчен начин се случи този вот. Но искам да ви кажа, че нищо не е приключило. Всички, които ви казват обратното, лъжат. Всичко е лъжа. Губим контрола над собствената си съдба. Всички медии са негови. Той е пропит от корупция. Седмица след като демократът Джо Байден бе обявен за победител от големите медии, поддръжници на Тръмп организираха демонстрации в други градове. Широка коалиция от правителствени представители обяви, че гласуването и последвалото преброяване на бюлетините протекло без проблем. Те увериха, че са се провели най-безпристрастните и сигурни избори в американската история. У нас след кратко боледуване на 67 годишна възраст почина генералният директор на Българската телеграфна агенция Максим Минчев. Той беше член на Съюза на българските журналисти и на Съюза на българските писатели, а от 2003 година заемаше поста на генерален директор на БТА. Министър-председателят Бойко Борисов изказа и своите искрени съболезнования. Доказан и уважаван журналист с богат професионален опит и винаги воден от стандартите на професията. Бог да го прости и поклон пред паметта му, посочва премиерът Борисов. Президентът Румен Радев също изказа съболезнованията си. Обществото ни и българската журналистика загубиха голям човек и професионалист със значим принос за развитието на журналистиката в България. Той ще бъде запомнен с богатата си ерудиция, широкия си кръгозор и сърдечността си, заявява в писмото си държавния глава.
Днес почитаме паметта на жертвите на пътя. Заради пандемията масовите събития бяха отменени, а от Министерство на вътрешните работи призоваха всеки да отбележи денят вкъщи, като се замисли за личната си отговорност и поведение на пътя. Само за 2019 година са регистрирани 6730 пътно-транспортни произшествия. При тях са ранени 8499 души, загиналите са 628. Световният ден за възпоменание на жертвите на катастрофи е определен с решение на Генералната асамблея на Организацията на Обединените нации. Прието е той да се отбелязва всяка трета неделя на месец ноември. Тази година денят е 15 ноември. Хората от целия свят отдават почит към загиналите и отправят молитви за здраве и бързо възстановяване на ранените. 30% ръст на онлайн търговията. Основното предимство пазаруваме от дома си в условията на пандемия. Какво най-често купуваме от интернет и какви опасности крие виртуалното пазаруване, провери Теодора Сарева. Деси пазарува често по интернет. Смята го за лесен, удобен и бърз начин, който и пести времето на обикаляне по магазините. Онлайн не би поръчала единствено обувки и лекарства. По време на пандемията започнах да пазарувам доста по-често по интернет, тъй като съм с малко дете и в опита си да огранича максимално контактите и ходенето по магазините с нея, интернет се оказа доста добра опция за мен. Най-често по интернет поръчвам дрехи, играчки за детето, много книги, домашни потреби, уреди, храна за вкъщи също поръчвам по интернет понякога. Миглена също често пазарува по интернет. Няма притеснения относно връщането на стоката, ако се наложи. Дали е с нарушен вид, дали не е. Доста често по време на пандемия ми се налага да пазарувам онлайн. Най-често това са дрехи, обувки, козметика, техника. Онлайн пазаруването обаче крие и опасности. Над 200 жалби и сигнали за нередности получава всеки месец Комисията за защита на потребителите. Най-често нарушенията са свързани с правото за връщане на стоката в 14-дневен срок. Също така забавените доставки, особено в време, в което тази търговия е по-интензивна, а също така и в навечерието на празници, сме установявали, че сроковете, които са оповестени предварително, не се спазват. Имало е случаи, в които съм получавала некоректно изпратени пратки. Това, което е било описано в сайта, не отговаря на продукта, който получавам аз. От Комисията за защита на потребителите прогнозират тенденцията за ръст на онлайн пазаруването да се запази и след приключване на пандемията. И докато преди сме пазарували най-често дрехи, обувки и битова електроника, днес заради коронавируса фокусът е насочен към онлайн пазаруване на хранителни продукти. Възможности, които вече се предлагат в интернет от такива платформи за доставка по домовете на продукти, които са напазарувани. Така все едно сте влезли в хранителния магазин и ето ви една реакция, според мен доста адекватна от страна на търговците по отношение на това, което пандемията предизвиква като нови необходимости. Най-голяма ръст при търсенето и продажбите в онлайн платформа за пазаруване има при COVID категориите електроника и дом и градина. Факта, че учениците продължават да учат вкъщи, много от тях дори и да учат присъствено, се подготвят за евентуален локдаун и има много голямо повишение на търсенето на телефони, лаптопи, таблети. Спад, можем да кажем, което е напълно нормално, че забелязваме в категориите екскурзии и почивки. Така онлайн търговията не пострада от корона кризата. Даже напротив, в сравнение с миналата година бележи 54% ръст, отчитат от Националния статистически институт. Има ли шанс да творим по време на пандемия? Отговорът е да, особено ако хобито се нарича стендов моделизъм. Коронавирусът отложи провеждането на всички международни изложби. Каква е алтернативата за феновете на моделизма? Вижте в репортажа.
За Петко стендовият моделизъм е хоби вече повече от 25 години. Първата искра идва на негов рожден ден като дете. Съучениците му подаряват макет на хеликоптер. Впечатлен от подаръка, започва да го сглобява веднага. Любимият ми самолет от всички, мога да кажа, това е Ту-154, защото аз, произхождайки от авиационна фамилия, баща ми беше пилот, брат ми също, чичо ми беше военен пилот. Баща ми летеше на Ту-154 и затова той просто ми остана в сърцето, така ми е най-любим. Петко е участвал на десетки конкурси и изложби. Бройката на спечелените медали и грамоти може да покрие стените на една цяла стая. Имам в момента приблизително около 35-40 модела сглобени. Мащаба, в който работя, е 1:144. Което означава, че самолета на снимката е 144 пъти по-малък от реалната машина. Загубите за организаторите на клуб Стендов моделизъм България са единствено творчески. Няма го общуването с другите моделисти. Губи се обмяната на опит. Онлайн липсва живият контакт, възможността да се докоснеш до изработените умалени шедьоври. Хобито като цяло губи от това, защото на живо не може да се види какво правят, какво правим ние, какво правят колегите, ние от нашия клуб, другите клубове. И общо взето да запалим така искрата за желание, за творение на стендови модели в младеща, децата и подрастващото поколение от 10 до 15 години. От клуба не обмислят да организират виртуална изложба, въпреки че онлайн конкурсите са единствената алтернатива. Остават с надеждата пандемията да приключи по-скоро, а до тогава дистанционната работа ще им помогне да разполагат с повече свободно време за любимото хоби. Обувка на последната френска кралица Мария Антуанета отива на търг. Аукционът се открива днес, а началната цена за средновековната вещ е 10 000 евро. Моделът е изработен от куприна и ярешка кожа, върховете са леко набръчкани. Обувката е дълга 22 см и половина, петата се издига на близо 5 см ток. Тя се определя като символ на френската история. Според експертите се очаква голям интерес към обувката, защото проучванията показват, че по време на пандемията жителите на Франция проявяват все по-голямо желание да научат повече за историята на страната си, в това число и за облеклото в миналото. Този търг предстои в момент, когато французите са изправени пред реална несигурност по отношение на своите ценности. И много от тях се придържат към историята на Франция. Обувката е рядък разказ за миналото на Франция. Мария Антуанета, легендарна с известната си екстравагантност, е била съпруга на крал Луи XVI. И двамата са екзекутирани с гилотина през 1793 година след Френската революция. Коледна елха вече украсява центъра на най-големия американски мегаполис Нью-Йорк. На площад Рокфелер беше издигнато огромно дърво с височина от над 23 метра. Елхата е с тегло около 11 тона. Тя е близо 80 годишна. Смърчът е отсечен в фонеота. Дървото беше докарано със специален камион. Няколко десетки работници с помощта на кран го монтираха на специален пиедестал на площада в близост до известния нью-йоркски Рокфелер център. Традицията да се засажда коледно дърво на площад Рокфелер датира от началото на 30-те години. Дървото се смята за символ не само на празника, но също и на надеждата, устойчивостта и непоклатимия дух на Нью-Йорк. За разлика от предишни години, този път зрителите няма да могат да присъстват на церемонията по запалването на един от основните коледни символи заради пандемията. Всички обаче ще могат да го гледат на живо вечерта на 2 декември. Дървото ще бъде осветено от над 50 000 цветни фенера, свързани с повече от 8 км жици. Гигантска кристална звезда, създадена от майсторите на австрийската компания Сваровски, ще бъде инсталирана на върха на елхата.
Въпреки оставащия повече от месец до Коледа, белобрадия старец вече напусна Лапландия и се появи в Мъртво море. Там той заби своята коледна елха, за да покаже, че няма пандемия, която да убие духа на празника. Типичните си червен костюми, дълга бяла брада, дядо Коледа преплава няколко стотин метра във водите на Мъртво море, качен на гребна лодка, за да отправи послание за доброта и надежда по време на глобална пандемия. Той постави своето коледно дърво сред вълните на най-соленото езеро на Земята и дори показа, че някои подаръци вече са завършени от джуджетата работници. Хо-хо-хо! Весела Коледа от Мъртво море! Пожелавам ви здраве и безопасност в тази луда ситуация, през която минаваме заради COVID-19. Елате тук в Мъртво море и си осигурете безопасно и спокойно време. Хо-хо-хо! А за да запази коледното дърво от солените вълни на Мъртво море, след кратко плаване, дядо Коледа си го взе със себе си и се върна на брега. И така до Рождество, когато белобрадият старец ще поеме своето околосветско пътешествие, за да зарадва послушните деца и да разпръсне духа на Коледа. Новините в развитие следете и на сайта ни, канал 3.bg. Спокойна вечер!